Започват новините на телевизия Шумен. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията ни от 1 октомври. Закон за възрастните хора и актуализация на старите пенсии поискаха от управляващите шуменски пенсионери. Днес те отбелязаха своя празник. Тютюнопроизводителите се обединяват в нова асоциация. Заетите в сектора предлагат промени в закона за тютюна и тютюневите изделия. Почетният гражданин на Шумен хореографът Красимир Савов навърши 60 години. Пожелаваме му крепко здраве и още много творчески успехи. Закон за възрастните хора и актуализация на старите пенсии поискаха от управляващите шуменски пенсионери. Днес с тържество в зала професор Венета Вичева на община Шумен беше отбелязан Международния ден на възрастните хора 1 октомври. Областният и общински председател на Пенсионерски съюз 2004 Анка Янкова поздрави хората от третата възраст. В словото си тя се обърна към управляващите с искане за по-достоен живот и достъпно медицинско обслужване на пенсионерите. Анка Янкова благодари на местната власт за положените грижи, за поддържането на пенсионерските клубове и за ползването на намаление за градския транспорт. И за всичко това, което кметската управа вършеше до сега за нас. В същото време ние поставяме и ще поставим на новите кандидат-кметове някои конкретни искания. Първо да продължат тези традиции, които още от времето на Веселин Златев тук се правят. И второ, да изградят и редовно да функционира съвет по проблемите на възрастните хора към Общинския съвет, който да се отчита на сесии. Крайно време е нашите проблеми да се решават и да се контролират на сесии на Общинския съвет. Цветя и поздравителни адреси изпратиха областният управител Донка Иванова, председателят на Общинския съвет професор Георги Колев и кметът на Шумен Красимир Костов. Мили хора, благодаря ви за всеотдайността и помощта, която ми оказвахте за подобряване на живота на шуменските пенсионери, се казва в поздравлението на кмета. Пожелавам ви здраве, дълъг живот, уважение от деца и внуци, с усмивка и успешни старини. Весел празник! Красимир Костов, кмет на община Шумен. Поздравителни адреси изпратиха и кандидатите за кметове и местните партийни лидери. Програмата започна с изпълнение на ученици от Средно-общообразователно училище Сава Доброплодни. Гости на празника на възрастните хора бяха заместник областният управител Селиме Кърджалиева, директорът на териториалното поделение на Националния осигурителен институт в Шумен доктор Емилия Станчева и директорът на регионалната дирекция за социално подпомагане Ивелина Андреева. 1103 молби за еднократна помощ за първокласници са подадени до 25 септември в Шуменска област. Това съобщи главният експерт в регионалната дирекция социално подпомагане в Шумен Мартина Драгнева. Срокът за подаване на молби е 15 октомври. От подадените 1103 молби са одобрени 1053 за 1077 деца. Одобрените ще получат по 250 лева еднократна помощ. Мартина Драгнева уточни кой има право на тази помощ. Семействата, които имат деца, подлежащи на обучение в първи клас, съответно в държавно или общинско училище, като това нещо се удостоверява с специален документ от самото училище. Това е основното. Необходими документи са доходи на родителите предходни 12 месеца преди подаване на молба декларацията, като следва да се отбележи, че не трябва да се надвишават доходите до 350 лева на член от семейството. Принципно това са основните неща, като искам да отбележа, че за първа година е увеличен срока за подаване на молбата, като в случая 15 октомври. Така че тези, които до сега не са се възползвали, въпреки започването на учебната година, да имат в предвид, че имат още малко време. През тази година се очаква еднократни помощи да бъдат отпуснати на повече семейства, каза още Мартина Драгнева.
Продължаваме с новините. Тютюнопроизводителите се обединяват, за да защитават по-ефективно интересите на заетите в сектора. Това съобщи за телевизия Шумен Вилдан Шабанова, председател на Сдружението на производителите в Североизточна България. Ръководената от нея организация, в която са регистрирани около 3800 тютюнопроизводители и Сдружението от Северна България с около 1000 членове, се вляха в Националната асоциация на тютюнопроизводителите с председател Цветан Филев. Асоциацията вече е регистрирана със седалище в Силистра и има 11-членен управителен съвет. Заместник-председатели са Вилдан Шабанова, Фикрет Бекир и Хасан Сабри Мехмед. Новото сдружение вече представлява близо 8000 тютюнопроизводители. Обединението на трите организации, ангажирани да защитават интересите на тютюнопроизводителите, ще допренесе за това гласът на хората, чието основен поминък е отглеждането на тютюн, да се чува по-силно. Сега основната задача на асоциацията са промените в закона за тютюна и тютюневите изделия, който мина на първо четене в парламента и се върна обратно за разглеждане в Комисията по земеделие. Тютюнопроизводителите настояват за няколко важни промени във внесения проект. Важно според тях е да бъде запазен 30-дневния срок, в който фирмите трябва да се разплатят с производителите. В новата редакция на закона този срок е отпаднал. Притесняваме се от това, че ако този срок не е заложен в закона, фирмите няма да го заложат в договорите между хората, между тютюнопроизводителя и фирмата. Сега, когато го имат този срок в договорите за изкупуване на тютюн, има фирми, които забавят заплащането до 5-6 месеца. И ако се премахне този срок, направете си сметка докъде ще стигне, щом го няма като закон и може и да има фирми, които и 5 години да не плащат. Второто искане на асоциацията е свързано с санкциите за суров тютюн. Според сегашната редакция на закона, от глоби се освобождават търговците, но от асоциацията предлагат това да важи и за производителите, тъй като тютюнът не може да бъде продаден преди да е изсушен. Препоръки са дадени по отношение на залегналите в закона текстове в областните съвети по земеделие да се назначат експерти, които да разрешават възникнали спорове между купувачи и продавачи. Вилдан Шабанова обясни, че сега практиката фирмите масово да изкупуват произведения тютюн директно на улицата и рядко се наймат помещения за тази цел. И ако има един такъв проблем, този експерт от областния, от областта, нали, докато дойде до населено място на 60 км, например, ще мине цял час, през този време може да почне да рами дъжд, човека ще си прибере балите или фирмата ще си запали камиона и ще се премести в другото село. Според нас... Мисля, че това няма да е нещо работещо, освен някъде да се вмъкне, че тютюна трябва да се купува по пунктове. От асоциацията очакват предложените от тях изменения в закона да бъдат взети под внимание. В писмен вид становищата по отделните текстове са депозирани в Земеделското министерство и в ресорната парламентарна комисия. И още теми от деня. Първи меден фест Шумен Жужи беше открит в Шумен. На пешеходната алея в центъра на града всеки желаещ имаше възможността да види и опита от сладкото изкушение. Целта на инициативата е популяризиране на пчелния мед като храна и лекарство. Организатори са Съюза на българските пчелари, Народното читалище Боян Пенев и Община Шумен. Няколко щанда на различни производители показаха разнообразието на видовете мед. Всеки посетител на изложбата базар имаше възможност да опита и да си купи както мед, така и разнообразни пчелни продукти. Фестивалът ще продължи до 10 октомври. Организираната изложба базар има за цел да популяризира пчелния мед и пчелните продукти и да помогне на пчеларите да реализират част от своята продукция директно на крайния потребител. Защото плодородието зависи от пчелите, които опрашват растенията. Пчелите зависят от пчеларите, които се грижат за тях. Пчеларите зависят от вас, клиентите, които потребяват пчелните продукти. А здравето на всеки човек зависи от консумацията на природосъобразни храни, какъвто е и пчелния мед. Даниела Черебиева уточни, че това е шестото изложение на мед и пчелни продукти, организирано от Съюза на българските пчелари в Шумен. Според нея, интересът към подобни инициативи е голям. Хората са наясно с предимствата на меда, но все пак трябва да продължи популяризирането на свойствата му. Трябва да продължаваме да популяризираме ролята на пчелите и на пчелните продукти от една страна за опазване живота на земята и от друга страна за опазване здравето и дълголетието на човека. За настроението на Шумен ЦВ бе подготвена богата програма. С песни и танци се включиха няколко детски градини и читалища.
Сега към един социален проект. 37 домашни помощници, две медицински сестри и психолог ще се грижат за възрастни хора и хора с увреждания в община Велики Преслав. Проектът е на обща стойност 500 000 лева по оперативната програма «Развитие на човешките ресурси» на Министерството на труда и социалната политика. Тези дни експерти от общината подписаха договора с Министерството, което е възложител. Спечеленият проект от община Велики Преслав се нарича «Независим живот». Според клаузи от подписания договор със Социалното министерство, ще бъде създаден център за почасови интегрирани социални услуги. Ще бъде обявена обществена поръчка за ремонт на помещението. Подробности от експерта в направление социални дейности Мария Бонева. Договорът е подписан, но ние все пак трябва да извършим някои процедури, за да може вече да обявим приема на документи. И между другото да уточня, че най-напред всъщност ние ще обявим прием на документи за потребителите, т.е. за хората с увреждания и хора с над 65 години, които живеят сами и са, нямат възможност да се самообслужват, т.е. имат нужда от помощ. Ангажиментът на общината е, освен създаването на Центъра за социални услуги, а също и обявяване на имената на хората, които се нуждаят от услугите на Центъра, потребителите и още. Ще бъде обявен приема и на домашните помощници, хората, които ще се грижат за тези хора. Предвиждаме един домашен помощник да се грижи за двама, поне двама потребители, т.е. те да бъдат обслужвани по 2, максимум по 3 часа. Изискванията към кандидатите за домашни помощници са да не са в пенсионна възраст. Те ще получават възнаграждение от 380 лева в продължение на 21 месеца, какъвто е срокът на проекта. Какво време ни очаква през месец октомври ще разберем сега. Средната температура през октомври ще бъде около нормата, не се очакват и необичайно големи валежни количества. Това сочи и месечната прогноза на хидрометеорологичната обсерватория в Шумен. Минималните температури ще бъдат около минус 1 до 4 градуса, максималните ще достигнат 25 градуса. Средните денонощни температури се понижават чувствително в течение на месеца. Сутрините са студени и мъглите стават все по-характерно явление. Зачестяват нахлуването на студени въздушни маси, увеличава се броят на мрачните и дъждовни дни. В същото време през месеца се наблюдава и период на хубаво и топло време, познато като циганско лято. Октомври е типично есенен месец, чувствително се понижават средните денонощни температури. Очакваме тази година през месец октомври средната месечна температура да бъде около нормалната, която за равнинната част на страната е от 11 до 15 градуса, за Шумен около 13. Месечната сума на валежите да бъде около и над нормата. За Шуменски регион тя е между 36 и 51 литра на квадратен метър за планинските станции. На 25 октомври преминаваме към зимното часово време в 4 часа сутринта. Месеца започва с хладно време, но постепенно температурите ще се повишат. В началото на месеца ще има разкъсана облачност, на места намаляваща през деня до слънчево. Около 10 октомври ще се образува значителна облачност, ще има валежи, а температурите ще се понижат. Валежите ще са често явления през целия месец, като в отделни райони са възможни значителни количества. Месецът ще завърши с хладно и облачно време. Православната църква чества днес два светли празника – Покров Богородичен и Ден на християнското изкуство. Почитта към Божията майка се засилва особено през 9 век, според разказа на двама благочестиви християни. След усилни молитви Богородица спасила стотици невинни хора в град Влахерна, който бил застрашен от варварско нападение. В Шуменския храм Свети три светители и в други църкви в чест на Божията майка бе отслужена божествена света литургия, а след това свещеници извършиха водосвет за здраве. Още за празника разказва отец Николай от храм Свети Илия в квартал Дивдядово. Защо за нас християните е толкова важна света Богородица и нейната закрила? Видно е, че ни нямаме друга утешителка в тая безутешна ситуация. Нямаме друга надежда, освен нея. И всички тези политически, финансови и какви ли не катаклизми показват, че ни на човешка, обикновена помощ няма как да се надяваме. Кой друг, ако не е Богородица?
Съветът на отец Николай е на този ден хората да отидат на църква, да запалят свещ и да се помолят за закрила от Богородица и да прочетат литература за самия празник. Освен покров на Света Богородица, 1 октомври е деня, в който ние честваме поне двама човека, които са невероятни пример за съчетание на святост и гениалност. Това са Роман Суткопевец и Стиланко Козел. Знаете място на Стиланко Козел в нашата история. За Роман Суткопевец може би по-малко неща знаем, но той е един от невероятните църковни поети, автор на прекрасни литургически последования, кондации и сега и сега ние пеем Тропара на Рождество. Истината е, че той е оказал невероятно влияние върху формирането на църковното изкуство, както музикално, така и поетическо. Завършваме празнично. Изтъкнатият хореограф и педагог, носител на множество награди и почетен гражданин на Шумен Красимир Савов, навършва 60 години. Към отличията за високи професионални постижения тази година по повод 35 години творческа дейност Красимир Савов прибави още два престижни приза от професионалните гилдии. От Националната секция на Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства е удостоен със Златна кобилица за цялостен и дългогодишен принос в развитието и популяризирането на фолклорното изкуство. Втората национална награда, присъдена на Красимир Савов само преди няколко седмици, е кристално огърлие. Най-високото отличие на Съюза на музикалните и танцови дейци. Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Шумен. Днес сряда ние отново сме заедно с предаването Фолклорен Гердан. На последното си заседание Шуменският общински съвет удостои Красимир Савов със званието почетен гражданин на Шумен. Съвсем заслужено, предвид неговите големи успехи, не само като хореограф, но и като творец и създател на фолклорни танци, на спектакли и постановки. Носител на орден Свети Свети Кирил и Методий, Златна лира на Съюза на българските музикални и танцови дейци и на Златна значка на община Шумен. Дългогодишен главен художествен ръководител на ансамбъла за народни песни и танци Шумен, на детския танцов състав Веселяче, хореограф на ансамблите Звънче и Мадара, Красимир Савов е и създател на групата за автентичен фолклор Дядо Драгой към читалището в село Драгоево. През годините водените от него ансамбли разпространяват красотите на българския фолклор, прославят Шумен и печелят призови места на много престижни фестивали у нас и в чужбина. Воден от стремежа прекрасните ни народни песни и танци да достигнат до сърцата на все повече българи, Красимир Савов прави редица филми за изтъкнати наши певци, инструменталисти, танцови състави и ансамбли. Освен това, той е автор и водещ на предаването Фолклорен Гердан, което телевизия Шумен излъчва всяка сряда. От сърце и ние честитим рождения ден на Красимир Савов, пожелания за житейско и творческо дълголетие и още много покорени висоти в сферата на фолклора и културата. И в края на емисията поглед към по-важните теми от 1 октомври. Закон за възрастните хора и актуализация на старите пенсии поискаха от управляващите шуменски пенсионери. Днес те отбелязаха своя празник. Тютюна производителите се обединяват в нова асоциация. Заетите в сектора предлагат промени в закона за тютюна и тютюневите изделия. Почетният гражданин на Шумен хореографът Красимир Савов навърши 60 години. Пожелаваме му крепко здраве и още много творчески успехи. Само след минути ще научим още подробности за това какво време ни очаква след това със спортните новини. Останете с нас!